Вижте го хубавата печеница. Не, тя хубавата. Да, нека те гледа много. Да. Само внимавай да не ги изчупиш така, като се подпираш, че искаме да се запази тази печеница. Много приятно за печенцата. Браво. Дано, колко месеца е вече? Виждам да че е момиче. Наша е на една годинка. А това на една годинка. Момиченце или момиче? Момиче. Много луда и е много хубава и около час и половина, два е така тича, не може да си не натича и вкъщи продължава и вкъщи. И така я търсят за компания да разиграват кученца. Това е сладък, Дерчо хубав. Какъв е Дерчо хубав, как се старае, как хубаво се чита. По-бързо се. Тати, дръпни се. Чу така. Стой в някой ъгъл, че... Да, виждам то така, като минаваш, те са такива първи, за да не се удрят кученцата. Колко си пъркава? Много тя е водетина. Какво проде? И да мини шпици купих. Някаква особена така стана. Нещо между поверани, не знам какво. Сега на всичкото отгоре доста и окапа козинката. Беше по-рошава. Обаче пък е толкова луда за 10. Измориха ли те? Да, обикновено го изпощава. Прехвърля на друг обект. Тя беше с един хайри, има по-голям такъв чай. И той е 7 месеца. Беше ясно пише, много голямо. Но тя като до там, примерно към детската площадка, по хълмовете да тича, той е доста така не вече изпързана се. Защото тя като направи завой, той така не може да го гледа. Аби викам, изтощи го хайрите. Руни, ние може да се пребереме си. Ама много сладък той. Много